today. Da, mleko. Da. Ili? Se čičko Jan. Децата праша откъде? Чичко Ян от Палестина. Дашки, полека, пощо има много пешадия. Да се радва YouTube. Eva, Eva. Ah, da. Ваш аут на напрост. Се фърли? Да. Ама, онде ман? А? Во мекото ма назад. Диш. А?
Че се отръгнал? Се иди, това и се си. Иди ще нещо. Да бе, а? Или вода е ова? Да, диши е ова. Да, млеко е. Да е. Или? О, овде. Ниша не. Да, и со каменят ти се напомня. Ай, да. Да, мулче тук. Не щистим одма. Мен мом я... Я си спеши то. Мало, брат, се отлепи от зидо. А? Се отлепи от зидо, зато. Да, бе. Дай му я помпа. Пришо, че ли съм къде. Не, на рад се слетов. Положвам. Нема нищо бе, само се отлепи от зидо гумата и си ма напълна да се гюбри. Врт! Шо? Шо му напърни? Моева майка да натръкала от ей. Давид! Пумпа е колко дадало да ти стари. До биле кай биле има пумпа. Ама и осмица е. Гума за еврат. Му дай боже да е гумата. Да залепи на зидо. Такова ни дай аз да ти помогна. Добре бе, залепи бъре. А? Здраво, още еден има.
Hej. Opa. Здорово.